Всички препоръки към проекта са съобразени и изпълнени и предстои приемането му на съвет по отбрана, който ще се проведе следващата седмица. Следва незабавното му депозиране в Министерския съвет, а след това се предоставя на парламента за гласуване, съобщи контр-адмирал Петев. Проекта на инвестиционен разход е, че е коригирано и са добавени пари, които са и за данъка добавен стойност, което беше основната причина да има малко, то е само един, само една оферта и накрая тя да не може да бъде реализирана. Така че това е коригирана, както и варианта за придобиването. Но съответно поканите за участие, последваща стъпка, която вече е от компетентността на Министерството на отбраната. Молебен за здраве и благоденствие отслужи протосингиот на Варненска и Великопреславска епархия отец Димитър. Откриването на сградата съвпадна и с 102-та годишнина от създаването на българското подводно корабоплаване. През 1916 година на закупената от Германия дизелова подводница UB-18 се развява български флаг. С минута мълчание и падане на колене, присъстващите отдадоха почет на военните моряци, служили през годините в подводния ни флот. Венци и цветя бяха поднесени на паметника на адмирал Иван Вариклечков, достоен български флотоводец с голям принос в подводното корабоплаване. Амин. Честит празник на всички. Моля присъстващите, след минута мълчание и падане на колене. Радвам се, че на днескашния ден, когато фактически честваме 102 години от създаването на българското подводно плаване, можем да и открием и новата сграда, която я реновираме. Според мен символичното е, че днеска празнуваме възстановяването на една красива сграда. Надявам се, че същия повод ще имаме след време да празнуваме и възстановяването на българското подводно плаване.